Татри, че навлиза в този трап. Точно така, бейби. Аз съм. Yeah. Ей, брато, започвам с това, че съм напушен, да, от ганджата. Я майка ми е докара, да, за това става въпрос, ръкнем на фристайла. Хващам микрофона за ръка, хващам жена си, мама му гайба, напушен съм, да. Не мога да говоря, не мога да правя рими, но мога да броя до 10 без думи. Всичко това идва от ганджата. Въпросът е къде е ганджата, къде е след кръвата, майка ти да еба. Докарай ми тревата, ще ти насиля, да. Ганджата пуша аз, паля си тревата и ви еба в нас. Да, това е от мене, да. До утре и до сутринта. Ей, брато, ти разбери, бада негро, когато са напушени, не можеш да ги спреш ти, да. Пуша много ганчи и трева, но всичко е едно и също. Паля ганджата и пуша трева от бонга, да. Намирам си шише, намирам си всичко, да. Пуша много трева, разбери го това. Не влизам в часове, не влизам в даскало, отивам да си хача кинтите замазало, да. Пуша много трева, дупча жените, чак до сутринта.